Да продължаваме да работим, защото ние сме българи, ние сме трудолюбиви и работим, напреш и напреш. Без работа не може. Без работа не може. В нашата грамада са ни 4 села, големи села, около 15 000 чуляка и има 2 гагаузски и 2 български села. И стараем се да развиваваме както българската култура, та и гагаузската култура. И ние с това се гордеем, че в нашата грамада няма, навярно, по Украините такива грамада, дето живеят в разбрание 2 гагаузски и 2 български села. Село Чийши, Городня, по статистиката 4800 чуляка, но на днескашния ден са по-малко. В село всявгаш си има работа, кругла година, даже и зимата, защото в село орта, за да оживеят, са вынуждени да се занимават с селско хозяйство, да выращиват продукция, не един да продават каквото имат лично и да се занимават с животноводство, с птици. И нашите ора са много работни. Съдовия много орта начина последното време да съдят. И това ме радува, че орта начина да осваиват и да се занимават с миндал. Много ора начина да се занимават с теплици, овощи, фрукти, с животноводство, свиноводство, овцеводство, мини ферми орта правят по 100-150, по 200 глави овци държат, теплици си правят, някой се занимава с птицеводство, вращиват птица, тоже го продават. Всякой гледа как да заработа и да се труди, да имат орта с какво да живеят. Най-голямата работа това е есен. Трябва да се обира урожа, трябва да се стяга за зимъска продукция. Сега всичките ора сбират грозди, който си прави вино, малко вино за себе си дома и някой, който има повече грозди, го продават. Затова да спечелят някоя копейка, да има за в семята и на зимата да има орта с какво да живеят. Българите са известни като отлични лозари. И виното, което те правят, и трапезното грозди, което те произвеждат, доказва този факт. Но за това стои не само трудът, но и взаимопомощта между хората. Точно за това и за голямата любов към гроздето ще ни разкаже Петър Константинов от село Чийши. Добър ден! Добър ден! Какво правите? Ах, какво красиво грозде! Сваляме листата, да пече слънцето на гроздето, по-да оздрява, да набира захар. Така ли трябва? Пече слънцето, то по-набира захар и акрас по-набира. А това се прави преди то да бъде събрано, нали? Не, да бъде гроздето тук трябва и да се открива, за повече солнечни лучи да постъпават в него. И така трябва цялото да се направи? Но да, желателно да. Колко имате хектари тук? 2 гектара. Грозде и 1 персик. Това лозе как се появява? Насадено от вас? Да, от мен е насадено, да. Но аз знам, че вие живяхте едно време в Одеса. Да, в 2000 година отидах в Одес. 15 години до 2015 бях в Одес. Там на разни работи работих, там, но не е мое. И реших да се върна. Но дома, в себе си в село, дето съм се родил. И тогава намислях да посада виноград столови. Българите те обикновено глеждат грозде за вино. За вино, да. Нали? Но цената на винните сорта и на столовите малка. Това е Молдова. Това е Молдова. Да. И колко струва 1 килограм това грозде? Но на днескашния ден дето си 35-40 гривен. 1 килограм. Тук. На лопта. Пък на пазарите там да идиш. А то 1 килограм 3-4 чепки, нали? Паро. Даже 2 като са Паро по-големи. бивава и днекото е голяма.
Значи връщате се в родното село и взимате си тази земя, нали, която е ваша земя. Тя е на моите родственики, аз ga взимам от тях в аренда. В 18-та година решавам, отивам в Рени, намирам саженци, заказвам. 19-та уже се получава, че го посадих. Първата година ти просто растя, втората го спуснаем и надзади на 2 глазока, изгоняме тия рукава и го. И уже на третата година на тия такова, взе да дава урожай. Като го се прави всичкото на време, да е пръскано на време, да е всичките операции се получава. И аз ми е интересно да го работя. Аз като го правя нещо, го режа, аз като стратегия, аз като игра някой, аз виждам до година где ми бъдат побегите, где ми бъде урожая, за да направиш. То това не чете. Като някой ви каже, доле тук е, какво да остава, какво да майна, не знам. Ето, то трябва да му разбираш, нали? Вие как се научихте да режете лози? Може да е дар Божий, аз не знам. Тоест не сте се учили, Не се учих, не за агроном, не за нищо. Просто е тъй, как би начинах и ми се получава. Трябва да се държим колкото може да пустим до ето основния централния ствол, да не се дигаме се нагоре ката година, да пустим. Да се държим колкото може да сляваме до нея. По-малко, нали, пръчки. Да. Его, като аз тук же тоже има пръчка. Да. И тук има. Да. Като ставаме тая да оставим за до година, ние се дигаме, да им дойде тук чак. Пък като слеем тук, значи това цялото трябва да се махне. Да. Стратегията е си да се държим до този централния проводник, да седим долу. Да, това е много интересно. Аз също съм родена в село. Живяла съм известно време там, но не бях чувала, че така трябва да се махат листата. Някой го маха, някой не го маха. Това е който както иска. Аз се стара да го откривам. Ем то после проветрива, за всичко, даже да го опръскиваш. А вие само с това се занимавате, нали? Да, само с това. И тук сигурно прикарвате колко време? От сутрин до вечер? Ну, гато както има работа, но се стара, от заранта до вечерта, като съм дошъл да работя, не да се извърта и да си ида. Тъй даже не се получава. Трябва, като има работа, дойдеш и работиш. Сами го режа, защото тази операция, тя може да го разделим, да пустим. Отпусна времето там, в февраль, уже няма такива снеговие. Започвате през февруари да режете. Може да се режи, свободно. И начаваш си режим. И можем да го продлим това даже до първих числа в апреля. Та операция, то се събужда късно гроздито чак. И свободно може да се работи. Ни на бърза тази операция, как би. Може си го разделиш на месец, на 2, на 1,5. Затова, че другите операции там, чеканки, друго, то трябва сразу бързо да се направи, защото като не го направиш, то взима силата, тук же пуща на всякой сетне его, като начение го е да расте побега. Той пуща на всякой листо, гледайте да пустим като е тук. Листото и тук пуща пасънък. А и тук на всяко листо да ги оставим, а и тия пасънки, тук ще бъде четка, няма да може даже да се просматрива, не точно да се проветрива. Затова и тия все едно се мащата и тук до листанцата, до дето има такова кичури с грозди. До там аз стара да ги няма. Да е очистено. Съдия листанцата и тия да останат като зонтики, чут затиняват, чуть-чут. Пак сетне уже, като назреете, могат и да се свалят. Уже и това и да го тях се махат. Да. Пак гай зелено трябва да има чут зонтики. Някой като млади ора да му е интересно, струва, който няма работа, пък иска се заеми с нещо, струва да се заеме. Аз мисля, че някой, който иска, трябва да има желание, но да мислиш съдечи за пари, че за пари работа няма да стане. Нали? Трябва в главата да бъде клиента, първо очередь, да мислиш за клиента, който же купува гроздите. В смисъл да направиш хубав продукт, нали? Да и тогава хубавия продукт всички го искат. Тогава ще можеш да го продадеш. А като мислиш съдечи да считаваш пари, ти няма да бъде дело. Казах ли, че много труд вие полагате, личен труд. Да. Но сами пак не става, нали? Трябва да има помощ. Но Кой ви помага? Семейството? Семейството
Малко помага, защото жена ми тоже оди на работа, но гато е выходная, някога се присъединява, гато имам по-сериозна някаква нагрузка. Децата още не ми са толкова големи, но девочката уже е 14 години, аз начина това лято довда манинко, искам там твачка, овачка, викам, ще дойдеш да видиш как се зарабатват пари. Да разбират, аз откато взе да дава урожай лозето, работа с един клиент. Аз не го знам, аз на много хора съм казвал даже в село и тъй. Аз не го знам в лицето и той мен не ме знае в лицето. У мен на вайбера стои един кичур грозде, а пък у него стои на сваръчна маска от този клиент. И не се знаем в лицето, но 3-4 години, по-моему, четвъртата тази година, работим и тъй. За оборката, по-любому ора взимам това однозначно да берем гато гроздето, защото това е столово, трябва фасовка, трябва да се очисти, там някога бивава повредено, разно бивава, отразно бивава. Трябва да се очисти, да е красив товара, да е нареден. Това мидже беше раньше, сега правя чамури, че се сбира много. Сейчас трудно да намериш и ора. Всякой дет си там задейства ванзана, такова, да. Няма го кяр силно е това на мидже помощта. Уже как бы всякой иска да иди на работа, чисто да иска, да получи пари за своя труд, нали? Това да работи в конце дня, там платиш. Убаво за тази година. Но да беше поваляло, можеше да бъде по-убаво. Какво да правим? Под Бога сме. Каквото Бог даде такова, каквото зависи от нас там, прасъпка го, нали го виждате, че е направено каквото са. Да, чисто е, няма трева, хубаво е. Не мога да направим да завали от мен, не може това да бъде. Когато стоеше жара, дойш, тия листата като да са вялички такива стоят. Видно, че прямо тежко на растението, да. Пък сейчас се позалади, там мелки паро дождика мина, а не големи, това тоже чуть-чуть де го спасява. Поне малко влага, да. Видяхме Молдовата, нали? Да, сега Молдова. да ни покажете и някакъв друг сорт. Нали имате? Имам още един там сорт, даже два. Добре, отиваме. Много е красиво. Тук уже ние браеме уже, тук коджа е обрано тоже, дето беше по-зелено, още остана. Тук ще берем, как би това. Това е анюта. Се казва анюта? Анюта, този сорт се казва, да. Много е вкусно. А вие от това грозде, нали, вино ни правите? То само правим, трапезно, така се казва. Съде, каквото ще оберем на ящики, на фасовка, каквото е товарно да иди. Пък дето ще остане там просто браковано някакво, ни кондиция, дето няма товарни вид, това уже го сбираме и ще го правим на ракели, на вино, на каквото ще бъде там, го мелим. Но пък каквото може, трябва да се продадете на... Първо за ядене. За ядене. А вие обичате ли да ядете грозде? Обичам. Обичам. Може ли да обичаш да го работиш, пък да не го идеш? Това тоже трябва да... Значи казах ти, че който иска, който има желание и не се страхува от труд, може да си посади лозе и да отглежда ето такова хубаво грозде. Нали? Да, млади хора, които и искат, даже им рекомендувам, като имат интерес, сявгат ще бъдат предели, как би и ще имат какъвто заработък. Няма да седат и няма да се надяват на някой си. Но трябва да не се страхуват да не ги срам от работа, като се викало, да. Това точно. Гроздито е очень трудоемка работа. Най-трудоемка от даже садане е трудоемко. Тук всякой побег трябва да се засовува и тук помещи ловят. Либо не да го правят една проволка и всякой побег се подвязува. Либо две проволки
и всякой побег се засовва между проволки. То се държи. Това е нова технология, аз не съм Се видяла. държат един. Да. Те бивава една проволка, то на тъй гуляе, на тъй гуляе. Тук все, ти го заведи от малко. Да, и не трябва да го връзваш, нали? Просто го съмушка Да, вързува ми се това, което не ще да стои в проволки. Бивава, то расте по-насам, ти го завиждаш, той изкача от проволка, кога е млад. Това го привязуваме уже и дальше го просоваме на третата. От началото допустим до тук, стигна до първия тел, го подсовуваме. Сетне това интенсивно расте тук в тези моменти. Довада до втория тел, трябва тук да се подсовува. Сетне расте догоре, начава да расте через третия, отива пак до земята. Пак до земята. Его, това се прирязва, сетне, за да не отиват на земята, да може се върви по реда. Това са минува и се прирязват побегите. Се прирязват, които висят, всичките се прирязват. Оставяме те его маничък, казеречек там, завят. Като разно бивава, град бивава, и сянка, и град бивава, и разно, да. Това даже чуджа защити, като има град, нещо такова, чуджа има защита. Зимеска, като се обире всичко, се изорие, бива в нас само одобрение, като в не са одобрение и го приоре, все. До февруари и лозето се почива, и вие се почивате. Да, до февраль месец си отдъхаваме, като си почиваме. Се молим да вие сняг, да е завято е тук, да има влага, да се зареди с влага за цяла зима. Това вече е дело на вашия живот. Нали? Ще продължите и по-нататък и все по-хубаво и по-добре. Аз те мисля, те се надявам, че пока съм жив и здрав, мисля, че с това и занимавам. Така с вашия труд давате един такъв хубав пример за другите хора, нали? Които искат и могат да го направят. Тоест това е реално. Имаш си земя или взимаш в аренда и работиш. Но да, трябва да имаш къвто си начален капитал, защото да дигнеш 1 хектар лози на днескашния ден, това е очень тоже не ефтино и дорого, както се викало. Защото всичко трябва да се купи. Столбики, начиная саженци, от саженци, столбики, тъчки, колешки, защото без тях тоже ти гато фармировката трябва да върджиш младото, го сформируваш. Тя трябва да ga има тази тъчка. И шас помага даже. Тя шас страхува тоже нагрузката, държи, не дава тая нагрузка на тиловете, като ga има. Тук, където шас посадих този пер, тая праскови, тоже мислих, но тогава в този момент не можах да намеря такива саженци, каквито сорт ми треба. Не намерих и намерих праскови и реших тях да тура. Защото по-малко там затрати. Там не трябва столбики, не трябва проволка, не трябва подвязка, там чут манинко затратите. Но и да ходите съответствено, че оттам са по-манинки. Праскавата 40 имаше 45. Да, ама гроздето? Гроздето не всякой сорт. Молдовата? Молдовата тя сявгаше най-ефтина. Така, а това розовото? Това грозди струва начална от 70, 65, 70, 60. Аз получавам удоволствие, когато се получава да е красиво и товарно и имаш натхнение и дальше да работиш, като се викало. Пък когато не се получава, тогава вяло. Но трябва да продължаваме да работим, защото ние сме българи, ние сме трудолюбиви и работим, напреш и напреш. Няма какво да се огледа, без работа не може. Защото трябва да се продължава, да се живее семья, деца, да се дигат. Трябва да се помага.